Фарахи Хасан, осъдени до живот от български съд за тероризъм. Портретите им висят вече 8 години на страницата на Интерпол, с висока степен на внимание, издирвани за тероризъм. Това са двамата ливанци, заради чиято небрежност разследващите бързо сглобяват технологията на атентата в Сарафово. Фарахи и Хасан са осъдени за съучастие, но никой не е изключил вероятността те самите да са активирали онзи фатален взрив. Чули как израелски туристи не са искали да пуснат атентатора да остави раницата в багажника на автобуса и може би са решили, че мисията им е пред провал. И нищо чудно да са жертвали съучастника си, взривявайки бомбата далеч преди планираното. Защото някои факти подсказват намерение за по-грандиозен взрив в близост до бензиностанция в задръстването до Ахелой. Всяко едно от лицата е с ливански произход, което така дава насоки и за това, че намеренията на тези лица са били именно към това да бъдат именно жертви израелски граждани, да, т.е. целяло се в един момент да се стигне до действително така мощна експлозия, която да има тези последствия. Пътниците, които кацат със самолета от Тел-Авив на летище Сарафово, е трябвало да бъдат извозени до Слънчев бряг с три автобуса, паркирани точно срещу изхода. Час по-рано атентаторът Мохамед Ел Хюсейни вече е в залата за пристигащи. Ходи нервно и гледа в таблото с полетна информация. Записите от охранителни камери показват, че предишните няколко дни той е наблюдавал внимателно пристигането и на други групи израелци. Знаел е за колко време излизат и как се качват на автобусите. Чака точния момент и в този ден, когато първите пътници излизат от зоната за граничен контрол и се отправят към единия автобус. Хюсейни се слива с тях и прави опит да постави раницата в багажното. По-късно един от свидетелите разказва пред разследващите, че се сопнал на мъжа. Вие не сте от нашата група, не бяхте в самолета, не сте за този автобус. Секунди след това е последвал мощен взрив. 2012 година, 18 юли, бях на работното си място, мисля, че беше някъде около 18 часа. Когато ми се обадиха по телефона да ме уведомят от ОД на МВР Бургас, че на летище Сарафово е възникнал взрив, резултат на който има много пострадали. Автобусът е обхванат от мощни пламъци, настава суматоха. Линейки започват да хвърчат. Разнася се силна миризма на горяща нафта, първоначалното предположение, че се е самовзривила горивната система. Впоследствие, в хода на самият оглед, всъщност се разбра, че не става въпрос за взрив, а става въпрос за атентат. Вероятно взривът е изненадващо грандиозен за осъдените Фарахи Хасан, а и реакцията на службите за сигурност също са изненадали помагачите на атентатора Хюсейни. Как иначе да обясним захвърлената радиостанция от мястото, откъдето са наблюдавали израелските туристи и действията на техния съмишленик? Буквално за часове разследващите успяват да съберат на място доказателства, които ще се окажат ключови за разследването. Пътя на лицата до България, влизането, логистиката, която е била извършвана от тях на територията на нашата страна, с проследяването на летищните полети, с наблюдението вътре в самото летище, с набавянето на самоделното взривно устройство. Това са все факти, които са свързани с тези три лица. Поискахме съдействие от националното следствие. В самото разследване бяха ангажирани всички налични следователи от окръжния следствен отдел в град Бургас. В близост до взрива откриват друга важна следа – мичиганска шофьорска книжка. С нея се оказва, че е била наета кола и по тези следи разследващите стигат до хотел в Равда. Охранителните камери там им дават образите и на тримата, но за да стигнат до истинската им самоличност, разследващите се обръщат към службите на Турция. Изключително бързо отреагираха на нашата молба за правна помощ и всички онези въпроси, които бяха поставени вътре в молбата, намериха отговор. Чрез видеоразпознаване турските служби установяват самоличността на атентаторите, дават информация за придвижването им, у нас разследващите публикуват снимки на заподозрените, на които се отзовават важни свидетели. Освен собственици на хотели, ценно свидетелство дава шофьор на такси от Русе. Това ни даде възможност да съберем нови доказателства, които бяха свързани с самоличността и
самото разследване тръгна някакси по-лесно. Чистото им проследяване на движението на територията на Република България преди извършването на самия терористичен акт е довело и до установяването им, като тук следва да подчертая, че това става изключително чрез ДНК профили, както и използваните от тях фалшиви книжки за правоуправление. Шофьорските книжки на Фарах и Хасан са намерени в кошче за буклук в Цар Калоян. Там, според показанията на таксиметровия шофьор, двамата са поискали да спрат в нощта след атентата, когато са напускали вече България. Макар и фалшиви, книжките водят до друга ключова среда. В Европа установяват, чий е принтерът, на който са напечатани. Той е поръчен и доставен в печатната база на университета Ал-Имам Ал-Куази в Ливан. Платен е от фирма на лидер на Хизбула. Пътя води, анализирайки всички доказателства, които са в делото, пътя води отново към терористичната организация Хизбула. Доказателствата за връзките с Хизбула не са предмет на делото в съда, но са неизбежни в хода на разследването. Установява се, тримата атентатори са ливанци по произход. Единият има австралийско гражданство, вторият канадско, а третият самовзривилия се френско. Според разменени оперативни данни, Хюсейни е делил обща квартира с участник в атаките срещу Шарли Ебдо. Фарах и Хасан пък имат поредица от роднински връзки с членове на Хизбула. Това е поредица от доказателства, които, анализирайки ги, стигаме до крайния извод, че тази терористична организация има така отношение към терористичния акт. На първо място това е снабдяването с част от амониевата селитра, която се намирала вътре в самоделното взривно устройство. Данните за доставката на взривните вещества остават само оперативни. Те са внесени от родения в България ливанец Баласам Александър Хутейт, който се оказва и член на Организацията за външна сигурност на Хизбула. Хутейт е внесъл у нас голямо количество автомобилни аптечки. Интересното в тях са охлаждащите пакети, които съдържат 160 грама амониево съединение, използвано в взривната смес. Хутейт напуска страната месец преди атентата. Има интересна информация за моделите на придвижване на атентаторите от Бургас и други техни действия. Някои от тях не са свързани с Хизбула, някои са свързани с Иран. Съединените щати арестуваха жена, която е виш отговорник по логистиката в Хизбула. Тя не осъзнава, че говори с агент под прикритие. Мисли, че говори с представител на американската организирана престъпност. Затова се хвали, че може да пере пари в Европа, да пренася наркотици и оръжия. Сред множеството места в Европа, които тя посочва като място, където Хизбула може да извършва това, е и България. Интерактивната карта за дейността на Хизбула по света е изготвена от Института по близкоисточна политика във Вашингтон. На нея са отбелязани и горещите точки в България и на Балканите. Самите атентатори са граждани на различни държави. Подпомагането на терористичната дейност естествено разчита на хора, които са базирани в самата държава. За мен е интересно да се направи точно тази връзка между всичките хора и принадлежността им към Хизбула. Ето това е нещо, което естествено българският съд не е могъл и не е бил длъжен да разследва. Но това е въпрос на анализ на специализираните служби и взаимодействието между българските специализирани служби, европейските, американските и израелските, ще дадат още повече информация за тези връзки. Само ден след атентата Израел обявява Хизбула за отговорна. България приема тази теза 6 месеца по-късно. Имаме данни за финансиране и съпричастност към Хизбула. Това, което може да се направи като обосновано предположение. Впрочем, Европейския съюз приема решение 2013 година за включването на Хизбула в списъка на терористичните организации след Бургас, но след това имаше още един пресечен терористичен атентат отново срещу израелски туристи в Кипър. За разлика от Израел и Съединените щати, Европейският съюз обявява за терористична организация само военното крило на Хизбула. Причината – политическото участва в управлението на Ливан, а Европа през последните 10 години е наляла над 2,5 милиарда евро в близкоисточната държава. Според анализите обаче, чрез корупционни сделки голяма част от тези пари са отишли за финансиране на военното крило на групировката. Много са формите на финансиране. Това, което се счита, че Иран годишно дава към 700 милиона долара, но по-голямата част идва от дарения.
дарения, било то от шиитски организации, било то от частни лица и най-вече от ливанците, които живеят в различни части на света. Ливански бизнеси, дарения за определени дейности, осъществявани от Хизбола. Фарах и Хасан са осъдени задочно и да платят над 100 милиона лева обезщетения на повече от 40 ранени и на роднините на шестима загинали в атентата. Но присъдата може да се изпълни само ако те бъдат задържани в държава, която би ги предава на нашите власти за изтърпяване на наказанието. Вероятността за това изглежда крайно малка.